Здравейте, вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще говорим за изборите в Република Северна Македония. Ще разберете повече и за плановете за следвоенното възстановяване на Украйна. Това след малко. Започваме с други водещи теми на кратко, събрани от Милена Танасова. Енергийният оператор на Украйна наложи прекъсвания на електрозахранването след последната серия от руски удари по енергийната инфраструктура на страната. От Укренерго обявиха, че заради интензивните въздушни удари срещу топло- и водно-електрически централи се очакват прекъсвания на електрозахранването за битовите и промишлените потребители в цяла Украйна. Русия е използвала над 50 ракети и 20 безпилотни летателни апарата при атаката през тази нощ срещу обекти на енергийната инфраструктура на Украйна. Това съобщи украинският президент Володимир Зеленски. Нападението е извършено в деня на възпоменанието и помирението, посветен на хората, загубили живота си по време на Втората световна война. Въздушните атаки са били насочени предимно към градовете Киев и Лвов. Съединените щати са спрели доставка на бомби за Израел заради опасения, че ще бъде даден ход на мащабна сухопътна операция в Рафа. Преди седмица Вашингтон е отменил изпращането на пратка, която е съдържала 907 кг експлозиви. Това заявил американски представител за CBS. Отношенията между Съединените щати и Израел се обтегнаха, след като президентът Джо Байден предупреди израелския премьер Бенямин Нетаняху да не започва офанзива в Рафа. Южният град в ивицата Газа е убежище на около 1 милион и 400 хиляди палестинци. На фона на твърденията, че мирното споразумение с Хамас е все по-възможно, директора на ЦРУ Робърт Бърнс днес е на посещение в Израел. Китайският лидер Си Цзинпин е на посещение в Сърбия. Белград е втората стъпка от европейската му обиколка, след като преди два дни той разговаря с Емануел Макрон и Урсула фон дер Лайен в Париж. Китайският президент е в Европа за първи път от периода на пандемията от COVID-19. Сръбският президент Александър Вучич заяви след среща на четири очи с Си Цзинпин, че двете страни очакват напредък в съвместното сътрудничество, което ще достигне равнището на съвместно бъдеще. Вучич обяви, че Сърбия ще има подкрепата на Китай по всички важни политически въпроси. Той добави, че е обсъдил с Си Цзинпин въпроси, свързани с свободната търговия, индустрията, изкуствения интелект, сътрудничеството в сектора на военната сигурност, културата, здравеопазването, авиокомпаниите. Следващата спирка от европейската обиколка на Си Цзинпин е Унгария. Днес гражданите на Република Северна Македония гласуват на втори тур за президентски избори и на предсрочни за нов парламент. Тоня Димитрова е в Скопие и ще ни разкаже всички подробности. Тоня, здравейте! Кажете ни как преминава за сега този изборен ден 2-1? Македонците гласуват днес и за парламент, и за президент. До момента няма сериозно напрежение или инциденти в хода на изборния ден, а основните лидери вече дадоха своя вот и отправиха своите послания към избирателите на Северна Македония. Пред нашата камера коментираха за БНТ отношенията с България кандидатът за президент на Социал-демократическия съюз на Македония и настоящ държавен глава Стево Пендаровски, както и кандидатът на ВМРО ДПМН Гордана Силяновска-Давкова. Стево Пендаровски не се ангажира с прогноза дали след тези избори ще има влошаване на отношенията с България, тъй като това много зависи кой ще поеме властта в Скопие след днешния ден. Докато Гордана Силяновска-Давкова направи обширен коментар пред нашата камера, като първоначално заяви, че между България и Северна Македония трябва да има сътрудничество. Последваха обаче редица изявления, които повториха позициите изложени в хода на предизборната кампания, че ще иска новото на преговорната рамка. Ще иска гаранции да няма налагане на ново вето, освен ако не се спазват копенхагенските критерии. А на въпрос дали включването на българите в Конституцията на Република Северна Македония не е част от копенхагенските критерии, Гордана Силяновска заяви, че няма нужда от това, тъй като българите са защитени под графата други в преамбюла на основния закон на Република Северна Македония. Доста спорни позиции, които противоречат
резултат на това, което беше договорено с правителството в Скопие и с България, както и в Брюксел, и е заложено и в преговорната рамка, и в двустранния протокол, който беше подписан между Скопие и София. Иначе, изненадата тук не се очаква в парламентарните избори. Очаква се след 7 години в опозиция ВМРО да ДПМНЕ да спечели най-много депутати в новия македонски парламент. Въпросът е с кого ще се коалира дясната партия. Лидерът и Християн Мицкоски вече води преговори с лидера на албанската опозиция от коалицията Заслужава си, Арбен Таравари. В седмицата предхождаща изборите те се срещнаха и разговаряха, но не споменяха нищо за пътя, по който Северна Македония ще тръгне. Дали ще приеме промените в Конституцията, които ще отблокират началото на преговори за членство в Европейския съюз. Днес Арбен Таравари също направи послание, докато гласува в Тетово, градът на който той е кмет, като заяви, че със сигурност промените в Конституцията ще бъдат условие за влизане в ново правителство. Тоня, в началото на деня имаше опасения, че ще има... Знам, че се очакват обаче, може би, изненади, поне според повечето наблюдатели в надпреварата за президент, защото макар опозиционната кандидатка да води двойно повече, при вод 2 в 1 се очакват избори в този, се очакват така изненади в този резултат. Какво смяташ ти? Какво се говори при теб? Ако погледнем първия тур, Гордана Силяновска-Давкова има двойно повече гласове от Стево Пендаровски. 180 000 гласа преднина. В историята, кратката история на Република Северна Македония като независима държава, такава преднина не е заличавана на втори тур. Но тук интересното е, че за да бъде излъчен президент днес, е необходимо 40% от избирателите да се явят пред урните. В началото на деня имаше опасение, че ще има бойкот на президентските избори и хората ще излязат и ще гласуват единствено и само за предсрочните парламентарни избори. Към този момент се оказва, че тези опасения не са толкова основателни. Да, има такива, които бойкотират. По данни на местни медии, около 50 000 етнически албанци са бойкотирали вота за президент днес. Но какво показват данните за избирателната активност? Към 1 часа местно време избирателната активност на президентския вот се варира около 22-24%, а за да мине бариерата 40% е необходимо да гласуват над 750 000 граждани. Това в реални числа означава, че още около 300 000 души в цяла Македония трябва да дадат своя глас за президент. Тоня, очакванията и на Стево Пендаровски, и на Гордана Силяновска-Давкова са, че няма да има интрига. Да, благодаря ти. Сега нека да видим един от твоите разговори с събеседник, политолог, етнически албанец. В следващите емисии ще видите и повече от Скопие. Първи път, като че ли Демократичният съюз за интеграция е на път да излезе от властта от 2008 година насам. Това ли да очакваме на вота? Ја не мислам дека Демократска унија за интеграција е на пат за излегување од владина коалиција. Изборите се уште не се случени. Ние очекуваме утре граѓаните да кажат кој ќе биде представител на нивен представител во македонскиот парламент. И тие ќе одлучуваат дали Демократска унија за интеграција ќе треба да иде во опозиција. Без разлика на желбата на господинот Мицковски и ВМРО ДПМНЕ, контекстот на Македонија е поразличен од тоа дека на вас ви треба само просто мнозинство. Контекстот на Македонија е дека во Македонија живеат повеќе етнички заедници, од кои двете поголеми се македонците и албанците. И политичкиот и реалниот контекст во Македонија наложува дека ако вие не ги сапите другите заедници, другите помали заедници, не можете да ги игнорирате албанците. Половина од Македонија албанците се мнозинство.
И секако дека тоа би било многу дрско и многу лош потек да одлучувате вие да кажете кој ќе ги представува албанците, се додека албанците решиле некој друг да ги представува. Затоа мислам дека ќе биде тешко, не е невозможно, теоретски е можно, дека вие можете да избирате доколку бројки ви дават можност да креирате мнозинство од 61, можете да креирате, но ако одлучувате да ги оставите албанците или да ги маргинализирате, да го маргинализирате нивното представување во парламент и во влада, тоа секако дека нема да биде така лесно прифатен. Но на този етап, като че ли Христиан Мицкоски не се опитва да маргинализира албанците, а по-скоро ухажва едната от големите формации, които се опитват да представляват албанския вод. Това е формацията Влен или Заслужава си, както ние казваме в България. Защо Христиан Мицкоски се насочва към Арбен Таравари, а не към традиционния представител на албанския вод, Демократичния съюз за интеграция Али Ахмети? Добро, сепак тоа е во склоп на кампања, каде што на некој начин преференцијата на Христиан Мицковски би требало да го зајакне гласот на Влен и да го зголеми бројот на нивните гласачи. Но тоа ќе треба да го чекаме утре, дали тоа ќе се случува. И ако се случува тоа, да имаме некоја мала разлика помеѓу двата коалиција кај албанците, тоа не би значило некаков проблем кој ќе биде се додека имат мнозинство од 61. Но ако разликата е многу голема помеѓу Влен и ДУИ или Европски фронт, тоа секако дека нема да помине така лесно и нема да може да имаме стабилна влада, а уште помалку да можеме да го зачувуваме стабилноста во нашата држава. Казвате, стабилно правителство е възможно само с албанска партија, но и Демократичния съюз за интеграция и Заслужава си на Арбен Таравари стоят на една и съща позиция по отношение на конституционните промени, уставните промени. Как те ще влязат в коалиция с партия, която е против тези уставни промени, която изгради предизборната си кампания на базата на позиция против включването на българите в Конституцията? За жал, това, що го гледаме в Влен, има ретериране в ставове, що се отнесува до уставните измени, а от друга страна в Европски фронт, предводена от господинът Ахмети, тие услови обстануват и се зајакнуват дека без јавно и јасно одлучување за уставни промени и од страна на ВМРО-ДПМНЕ нема да има влада. А од друга страна, Влен има ретерација у ставови и на некој начин поставува помеки услови со временска граница кога треба да се случуваат и така натаму и така натаму. И тоа кај албанското население нема да поминува многу лесно, ќе станува проблематично доколку го изгубиме европската перспектива, а европската перспектива е исклучиво поврзано со уставните промени за да може да се отварат поглавијата. Затоа мислам дека преференцијата на господинот Мицковски за Влен и господинот Таравари повеќе се базира врз основа да тоа да имат помеки ставови околу уставните промени. Иако во главно предизборна кампања двата блока беа исклучиво јасни дека без уставни промени нема да има влада во Република Македонија. Уставни промени преди съставането на правителство или ако е Таравари, правилно ли ви разбрах, ако е Влен, там вече сроковете са по-разтегливи. При всички положения се очаква една турбулентна политическа година за Македония, за Северна Македония.
Как Християн Мицкоски ще трябва да направи нещо, за да отговори на исканията на албанските партии? Но каквото и да направи, той трябва да направи завой на 180 градуса от всички неща, които изрече в хода на предизборната кампания. Така ли е според вас? Видите, съвсем е ясно дека веќе во преговарачката рамка уставните промени се единственото барање од страна на Европска Унија за да може да се отворат поглавијата за разговори во Европска Унија. Господинот Мицковски може да бира на некој начин да се обиде да ја избегне ова прашање, меѓутоа тоа прашање никогаш не може да биде избегнато поради тоа што сепак ќе се враќаме во истото прашање како што се случуваше со спорот што го имавме со Република Грција. Затоа не можеме да избегаме од реалноста. Реалноста е тоа. Дали се сложувам јас со потегот на Бугарија? Не. Но без разлика на тоа, тоа е реалноста во која се соочуваме. Сепак треба да се направат потребни чекори за да може да се одблокира перспективата на нашата земја и на нашите граѓани. Како и да е, дали тоа ќе биде на 3 месеци, на 6 месеци како што сака да условува Влен, или ќе биде како што условува Европски фронт дека првин мора да се направат уставни измени, па после тоа да се направи влада, тоа се други прашања. Но секако дека од тоа прашање нема да можеме да бегаме и после 5 години, 10 години, пак ќе треба да се навратиме да го решиме тоа, ако не го решиме сега. Както видяхте и в хрониката преди малко, Украина продължава да поднася щети по инфраструктурата си. Това обаче не пречи на страната да мисли вече за следвоенното си възстановяване. Николай Кръстев разговаря с Геннадий Чижиков, ръководител на Търговско-промишлената палата на Украина. Господин Чижиков, на какво се дължи увеличаването на стокооборота между България и Украина и как той влияе като цяло върху бизнеса между София и Киев? Украина и България винаги са имали много добри отношения, но сега ние виждаме, че по време на войната през последните 2 години интересът към Украина е нараснал. От една страна това е хуманитарна и икономическа подкрепа от България и българския народ и това е много важно за Украина. От друга е нещо ново и то постоянно нараства. Това е икономическият интерес. Може би тази цифра ще изненада много хора, но в рамките на изминалите 2 години според нашата статистика, стокооборотът между страните ни е нараснал почти 3,7 пъти и е на стойност 3,5 милиарда долара. Това е много добър показател и задачата ни е той да продължава в същия дух. Когато войната навлезе в своята втора година, твърде много се заговори за транзитните коридори през Черно море, които дават възможност на украинския бизнес да изнася своята продукция. Кажете ми как гледате на ролята на България в този момент, когато става въпрос за изнасянето на украински стоки към Европейския съюз? България сега заема много важна стратегическа позиция за страната и възможностите ни. Преди войната Украина ежегодно е изнасяла почти 100 милиона тона, от които 60-70% са били аграрна продукция. Ние използвахме за тази цел 18 пристанища в Азовско и Черно море. А сега, в условията на пълномащабна война, ние можем да използваме само възможностите на тъй наречената Голяма Одеса с 3 пристанища и Дунавските пристанища плюс границата с нашите съседи за железопътен и автомобилен транспорт. Затова сега за Украина е много важно тя да продължи да бъде морска държава. В това отношение това е възможността за морски коридор в близост до границите и бреговете на България, което ще помогне да използваме българските пристанища, инфраструктурата, пътищата. За украинският износ това е много, много важно днес. И какво виждаме? Че това не е само в интерес на Украина, но и в интерес, както е модерно сега, win-win. Това е важно и за българската икономика, и за украинската такава. И ние трябва да разбираме, че тази тенденция не е за 1 или 2 години. Това е за десетилетия напред. Как гледате на възможности за общо производство, за използването на необходимата инфраструктура от украинския бизнес и българския и възможностите, които те дават за двата икономически сектора на България и на Украина напред във времето?
Това е много интересно. В момента повече от 20% от територията на Украйна е окупирана. Две трети от границите ни са затворени. Видно е, че се бомбардират не само градове, но се бомбардира инфраструктура с ракети, с дронове, бомбардира се енергийната ни система. Много е трудно сега, когато такива градове като Харков, Одеса, Киев остават без електроенергия и се налага да намерим нови възможности за Украйна. Нашите бизнесмени, както и ръководството на страната, се справят в това отношение. Това са предизвикателства, които ни дават огромни възможности за бъдещето. За какво в момента мисли украинският бизнесмен? Той мисли за отбрана и инвестиции на много средства в най-новите технологии. Тук има възможности за сътрудничество с бизнесмени от България от гледна точка на онези предизвикателства, към които ни потиква войната в Украйна. Огромните възможности на енергетиката. Необходима ни е подкрепата на вашата страна, на други страни, за да можем да преживеем идващата зима и да преодолеем този период. Но стратегически ние виждаме, че има възможности за българския бизнес. Ние ще децентрализираме енергетиката си. Това ще бъдат не десетки големи електростанции, а хиляди малки електростанции, които ще работят предимно на базата на съвременни технологии и зелени такива. Затова казвам, че тези предизвикателства днес могат да бъдат успешни, както за украинския бизнес, така и за българския. От друга страна, ние имаме огромния потенциал на аграрния сектор. Украйна е много мощна държава. Ние трябва да се превърнем заедно с партньорите си и с тях на помощ и сътрудничество в един огромен супермаркет на света. Да произвеждаме в Украйна продукти и да не транспортираме само пшеница и жито, а чрез пристанищата си да изнасяме готова продукция. Непрекъснато има протести на полско-украинската граница в един момент. В България също имаше на моменти протести на българския бизнес за вноса от Украйна на зърно, на млеко. Това как според вас трябва да бъде разбирано и възприемано? 91% от украинския бизнес възстанови работата си. Мисля, че мнозина ваши зрители ще се учудят, че украинците създадоха почти 1600 украински фирми в България. Те не само отправят призив за инвестиции в Украйна, но търсят своята евроинтеграция и нови възможности. Може ли да ни кажете защо производството от зърнения и агросектора в Украйна е толкова евтино? Поставяте повече, може би, акцент в производството на новите технологии, на новите възможности, които се откриват пред бизнеса. Трябва по-често да се вслушваме едни в други, да работим заедно. Бих искал да кажа, Украйна не е заплаха нито в икономически, нито в аграрен смисъл за България. Ние сме абсолютно убедени, че Украйна заедно с вас може да увеличи като цяло потенциала на Европейския съюз. И ние сме длъжни да правим това, за да става Европейския съюз все по-силен и за да можем всички ние да издържаме на конкурентната борба с други пазари, други континенти. Мисля, че това е в интерес на всеки, който живее и мисли за бъдещето си на Европейския континент. Светът преживя най-горещия месец април в историята на измерванията, с което се запълва поредица от 11 поредни месеца с подобни температурни рекорди. Това съобщи Службата за наблюдение на климатичните промени на Европейския съюз. Всеки месец от юни 2023 година до сега е регистриран като най-горещ в сравнение с съответните месеци в предишни години, се твърди в данни на бюлетина на Службата за климатични промени Коперник. Това беше всичко за днес. Ще се видим отново утре. До тогава приятен остатък от деня в компанията на БНТ. Довиждане!